гледни точки. Всеки със своята истина. Но чуваме ли какво казва другият? За да стане говоренето диалог, търсим пресечната точка. Започва Пресечна точка с Михаил Дюзев. Здравей, България, където и да си. Гледате Пресечна точка, предаването, в което новините получават първия си коментар. Правителството трябва да внимава с кого и с какво си има работа, коментира днес президентът. Това е една от темите в предаването. Ще я обсъдим с новите ни седмични коментатори. Ето кои са те. Мила Михова е една от новите звезди на българската и световна оперна сцена. Нейната популярност идва първо през таланта и да пише. Разказите й намират място в книга, а постовете в социалните мрежи се радват на много коментари и споделяния. Зрителите на черешката на тортата познават и страхотните и кулинарни умения. Оперната прима Дарина Такова е нейна майка, но и учител и вдъхновение. Двете често организират вкъщи дамски вечери, посветени на културни дебати и приготвянето на страхотни ястия. Мила Михова има ярък стил на писане и няма ограничения в изразяването на позиция. С интерес очакваме нейните коментари в Пресечна точка тази седмица. Добре дошла. Добре заварил. Добър вечер на всички. Какво ще има за вечеря тази вечер? Тази вечер. Да. Нещо с любов, с вино или с две? Винаги с любов и с вино, разбира се. И по темата. По темата, добре. Мила, радвам се, че намери време между няколко концерта. Аз благодаря за поканата, за мен е голямо удоволствие. Добре. Винаги е добре да бъдеш в компания, в която можеш да се проведе разговор. Надявам се, да. Нашите гости винаги казват, че за това им остава най-много време да разменят аргументи, така че имаме 5 дни. Чудесно. На разположение. И разбира се, тук... Да кажа и на нашите зрители, темата ти, любимата ти тема е енергетика, така че ще гледаме да я засегнем във всеки един от дните. Да. Винаги е хубаво да блеснеш по тема, в която нямаш грам компетентност, така че... Добре. Вторият ти гост също е добре познато лице от екрана и спортните терени. Камен Алипиев Кедър е един от най-обичаните и известни български спортни журналисти. Многобройните му коментари са ни направили съпричастни към най-големите спортни събития през последните години, но баскетболът е голямата му страст. Наследил любовта си към телевизията от баща си, Кедър се разделя с БНТ и сега е журналист на свободна практика. Неговите коментари обаче може да четете, видите и чуете на различни платформи – телевизия, радио, социални мрежи и по различни теми – спорт, музика, политика. А пощенска кутия за приказки е неговата артистична сцена. Твърди, че го интересува състезанието, а не рекордите. На терена на Пресечна точка влиза Камен Алипиев Кедър. Сега, добре дошъл. Във визитката нищо не казахме за твоите кулинарни умения, защото за Мила... Моите не могат да бъдат наречени страхотни кулинарни умения, особено когато се сравняваме с Мила и Дарина. Още повече, че Дарина отказа да участва в седмицата, когато участвах аз и спечелих черешката на тортата. Т.е. аз дължа на тяхното семейство и победата си по някакъв начин. Но благодаря за парчето. Това е химна на лошите от Space Jam. Да. Но не сте кръстосвали вилици и лъжици с Мила? Ние кръстосваме предимно чаши, защото участваме непрекъснато заедно в пощенска кутия за приказки. Аз умело продавам нейната книга, която в момента е изчерпана. Така че чакаме много. Много хубава новина за мен. Добре. Третият ни коментатор също популярно лице от киното и телевизията и театъра. Робърт Янакиев е актьор, когато зрителите познават от Под прикритие, Ако някой те обича, Огледало на дявола, Баща ми и много други. Завършил е театралния колеж Любен Гройс и Нов български университет. От 1994 година Робърт Янакиев е в трупата на театър Възраждане, през периода 2005-2008 година е негов директор. Режисьор е на шумели постановки, сред които Ало, Ало и Не те познавам вече. Казва за себе си, че не знае кой е, но знае кой не е. Преди години съчетаваше актьорството с работата като общински съветник в София. Твърди, че има театър в политиката, но често това е лош театър. Тази седмица на сцената на Пресечна точка влиза Робърт Янакиев. Добре дошъл и на вас. Добре, заварил. Така ли, да си продължим темата, понеже днес е и Трифон Зарезан и празника на любовта. Вашите кулинарни умения докъде се простират? Признавам си веднага, че обичам да се храня. Много обичам. Това налага да имаш някакъв опит, когато никога не можеш да си го купиш или някой да ти го приготви, ти се налага сам да се справиш. Имам
прекрасно семейство. Майка ми е страхотен кулинар. Сега и малката ми дъщеря се е запалила. Аз съм много щастлив. Много, много щастлив. Събуждам се с димящи яйца Бенедикт някой път сутринта и си мисля, че съм в отвъдното. Добре. Реалността обаче сега ще ни се стовари на главите с днешните теми. Започваме. Президентът Румен Радев коментира усилията на правителството за борба с корупцията у нас. Нека видим как. След зловещото плечкосване на държавата в продължение на много години, българите са зажаднали за справедливост и възмездие. Затова всяко открито противопоставяне на правителството срещу корупцията срещи одобрението на хората. И трябва да бъде подкрепено. Разбира се, правителството трябва да бъде много внимателно, да знае с кого и с какво си има работа. И аз съм убеден, че борбата срещу корупцията трябва да се води с силата и легитимността на институциите, а не само с популярността на социалните мрежи. Преди два дни в интервю за предаването на BBC Hard Talk премиерът Кирил Петков заяви, че България има всички предпоставки да бъде успешна държава, без корупция, като се мотивира, че у нас живеят 6,5 милиона души, което представляват два квартала на Нью-Йорк. Пръв по темата ще коментира Камен Алипиев. Малко в небрано лозе ме поставяте, защото тези дни аз имам три основни приоритета. Те бяха тази нощният Супербол, Олимпийските игри в Пекин и, разбира се, турнира по ръгби 6-те нации. Сега... Но да. Това, което се говори в нашето публично пространство напоследък, непрекъснато по някакъв начин се свързва с корупцията. Ние всички много добре знаем, че в България има сериозна корупция, че тя е на всякакви нива и единственият начин да си върнем тази държавица е ние да разберем, че това обаче е наш приоритет личен, защото ние всеки ден сме хора, които се срещат с възможността да корумпират някого или да бъдат корумпирани. Когато ние спрем да си позволяваме такива неща, тогава няма да има корупция в България. Иначе съветите са чудесни. Това е, възприемам това изказване на президента Радев като едно приятелско потупване по рамо тук по-младия от него Кирил Петков. Внимавай, братче, в картинката, защото ще се сблъскаш с много подводни камъни. Мисля, че новото правителство в изминалите дни, колкото и добронамерено и доброжелателно да изглежда, се сблъсква непрекъснато с огромни рифове, пред които австралийските рифове не важат по никакъв начин. И тази битка ние трябва да гледаме на по-низките пластове, някъде под повърхността, за да можем по някакъв начин да я разберем. Що се отнася до корупцията, аз не смятам, че това ще бъде нещо, което ще се изкорени от днес за утре. По-скоро това е един дълъг процес, в който ако ние по някакъв начин разберем, че трябва да се чувстваме като един народ, като една нация и сме солидарни в действията си, отговорни пред себе си, тогава бихме могли да кажем, че след няколко години наистина в България няма да има такава корупция, каквато има сега, защото ние не сме измислили ние тази корупция и тя съществува отдавна насякъде. Така, в този смисъл и Кирил Петков втори в интервюто си BBC, така, логото на кампанията нулева толерантност, да, към корупцията. Кое... За сега това са само думи, да, в момента. Кое е ключовото тук? Толерантност или нулева? Защото нулева корупция ми се струва като нещо невъзможно. Мила. Аз смятам, че нулева толерантност е по-добрата така, комбинация от думи, която е абсолютно важно да приемем като мантра, като нация, защото корупцията стартира наистина на много ниско ниво, на най- плитките пластове в нашето общество, там където не си плащаш глобата и просто те пускат, или там където плащаш на ръка, за да не ти се наложи да се занимаваш с бюрокрация и куп други такива примери от ежедневието, които ни правят зависими от тази корупция. Но е много важно да кажем две неща. Първото е, че ние не може да имаме безкрайни очаквания и изисквания от едни хора, които са на власт от 58 дни. При положение, че много повече от 12 години ние търпим и толерираме корупцията. Няма как изведнъж за по-малко от 2 месеца тази нулева толерантност да се превърне в начин на живот. И смятам, че търпението, което сме имали към безобразията, трябва да впрегнем още малко и да видим доколко хората, които са се нагърбили с това да се грижат за нас като общество, биха могли да се справят с този проблем. Защото това е
най-големият, най-фундаменталният проблем, с който ние се сблъскваме всеки ден в тази държава. Господин Янакиев, корупцията има ли си име? Свидетели сме на едни имена, които се разнасят от един адрес на друг адрес. Винаги съм се чудил, ако някой от власт имащите е сигурен в това, което казва, защо не се правят конкретни действия? Защо не се взимат конкретни действия? Не мога да отворя в Google и да кажа този какъв престъпник е и оня какъв престъпник. Ако аз имам съмнение за някого и имам тази власт и институциите са зад мен, аз ще предприема някакви конкретни действия. Искам да се върна на това, което Мила казва и е абсолютно права. Ние търпим. Ние не трябва да търпим. Това е сигурно. Това е първата крачка, за да се опитаме да се преборим. Ние не трябва. Всеки един от нас, аз, вие, ако забележим такова нещо, трябва да сигнализираме. Аз винаги, когато съм забелязвал някакви проблеми, съм сигнализирал и съм се чувствал по-добре. Че съм направил нещо. На достатъчно години съм, за да си спомням времената, когато давахме 5 лева на милиционерите тогава. Ние бяхме същите престъпници, които бяха и те, които ги взимаха. И когато си дадеш сметка за това и казваш край, аз почвам да карам по правилата и ако се случи да ме глобят, ме глобяват, защото нарушавам. А виждам, излиза Васил Божков и казва, аз давах едни милиони. Когато казваш, аз давах 50 милиона, ти казваш, аз съм престъпник. И никой не чух от тези, които това им е работата, да кажат, той си признава, ако изобщо това е вярно, че е част, защото той е толкова виновен, колкото и онзи, който евентуално е взел тези пари. Със сигурност е така и това е един изключително дълбок проблем. Неговото име беше в списъка Магницки, само да кажа. Да, точно така. Да. И на други хора имената са им списък Магницки, но при нас се прави всичко възможно, благодарение на много от нашите колеги Мише, които просто изпълняват служебните си задължения, да се размие тази ситуация, да се неглижира това, че някой е попаднал в списъка Магницки, защото той е голям дарител и страхотно благочестив човек. И ние живеем в една ситуация, която всъщност е резултат на всичките тези години на преход и тези ужасяващи 44 години на социалистическо управление в България. И няма никога да се пречистим. Никога няма да можем да започнем от нулата, защото ние не направихме закона за лустрацията. Много хора от бившата комунистическа партия са на чудесни ключови позиции зад кулисно. Цялата част от на тези големи престъпници, за които става дума, един от тях наскоро споменат за първи път от много време, Младен Михалев Младжо. Това са хора създадени от предишните управляващи, за да бъдат техните изпълнители. Да не говорим за Георги Илиев и Васил Илиев и много-много други хора. Ние докато не ги осъзнаем тези неща, докато не разберем, че това е част от един много дълъг процес и ние трябва да му спротивостоим, както всички говорим в момента тук умно, надявам се. Това няма да може да бъде променено, защото това е въпрос на национален манталитет. Ние искаме да уредим някого някъде и винаги търсим лесния начин и тарикатлъка е еднаква наша много вечна такава съпътстваща ни черта. Няма нужда да се връщам към Бай Ганю и да. Други неща. Това е съвсем естествена част от една система, която датира от много повече години, отколкото си мислим, защото в крайна сметка с риск да бъда доста брутална в изказа си, но хора, които по времето на тези имена, които ти изброи, са били известни като техните рекетьорчета, изведнъж се превърнаха в министри и министър-председател на тази държава, нещата стават малко по-сериозни. Понеже Роберт спомена това, че когато има съмнение в нечие провинение или дългогодишен опит с корупция, трябва да имаме вяра в институциите. Ние няма как да имаме вяра в институциите, тъй като те са първото нещо пропито с корупция. И това е много сериозен проблем. Защото именно съдебната власт, с която последните няколко години не спираме да, т.е. за която не спираме да коментираме колко е важно да бъде реформирана и изчистена от точно тази корупция, която е пропила на абсолютно всички нива в нея, няма как ние да имаме доверие, че едни разследвания, които се водят от съдебна власт или от Министерство на вътрешните работи, ще бъдат изпълнени коректно, за да се докажат тези престъпления. Не бива да се слага под общ знаменател всичко. Разбира се. Уверявам.
Уверявам те, аз съм бил два мандата общински съветник в Столична община. И пред очите ми съм видял екипа на госпожа Фандъкова, преди това екипа на Бойко Борисов, как са работили ежедневно, за да могат да се отстранят всякакви такива мерзости, които затормозяваха нашия живот. Те не са излизали по телевизията, не са се показвали с това, което винаги съм им казал, че е грешка. Трябваше много повече да се говори за това. Но аз имам пряко наблюдение към общинска полиция, към столичен инспекторат. Няма никакъв пропуск от това да се даде сигнал и те да не реагират веднага. Аз говоря за най-дребните неща. Аз говоря за това да даваме сигнал, когато излизаме от магазинчетата, в които не ни дават касови бележки. Оттам се започва. Наистина, обръщаш се и казваш, искам си касовата бележка. Има комисии, алармира се. Трябва да се започне от някъде. И ние сме част от това общество. И тези, за които говорим, че са там, някои, те са едни от нас. Утре ще бъдеш ти, други ден ще бъде някой друг. Правителството и въобще, където и да е, не при нас, са хора помежду ни. Но те излизат, стават такива, събуждат се министър-председатели или министри. Аз съм го виждал много пъти и става страшно. И става много страшно. Затова се опитах да ви попитам, не е ли хубаво да се говори с имена, а не за... Чудесно е да се говори с имена. Като за корупцията. Да. Чудесно е, защото другото нещо е общо, ето, бягане от темата и опит ти да покажеш колко си интелигентен, лавирайки около имената. Хубаво е, че се говори с имена. Ние ги знаем тези имена. Ние знаем какви са проблемите на държавата. Мила много хубаво каза тия 12 години, се риска Робърт да ми се разсърди. Това е менталитет, който управлява и той се възпроизвежда чрез изборите. И ние тези неща трябва да ги кажем. Кои са тези имена? Ти ги знаеш, този списък на 19. Няма смисъл, ще ни свърши времето, за да изборяваме имена. Но те са ясно дефинирани, познати на обществото, сочени са с пръст многократно и точно през цялото това време, затова си позволих това изречение преди малко, те бягат по тъча и казват, о, не! Как? Аз хода в църквата, аз се кръстя, моля се на Господ, давам пари за благотворителност, аз съм много добър човек. Батенце, не си добър човек. Така каза и един, дето ми развали паркета вкъщи. Нали? Вика, аз съм вярваш, нали? Господ. Благодаря ти, че си вярваш. Да. Така ми каза старшината ми от казармата, когато се качих в такси, което не знам, че той кара, и апарата започна да върти като вентилатор. И аз се обърнах, накрая му казах парите от тук, където ме взе до нас, седи колко си, ето ти ги. Провери си апарата и той ми заговори с гласа си и каза, аз не съм го поверял, аз викам, не, другаро старшина, не на мене. И така, ти ли беше моето момче, извинявай, само да си извържа и станахме пак приятели, но... Полицаите са действащи герои в следващата ни тема, останете с нас. Гледате и слушате Пресечна точка с новите ни седмични коментатори. Оперната певица Мила Михова, журналистът Камен Алипиев и актьорът Роберт Янаков. Втората ни тема. Полицаи и пожарникари се готвят за протести. Те са недоволни от липсата на реално увеличение на средствата за сектор сигурност. Не за първи път. Служителите в редиците на МВР излизат на протест с искане за 20% по-високи заплати. При нас изоставането вече е доста на 20%, ако кажа 30, няма да излъжа. И 8500 родни пожарникари и спасители излизат на жълтите павета с същите искания. Униформените припомниха, че се налага да работят с дрехи и защитни средства втора ръка. От години очакват и обновление на техниката, с която работят. В бюджета ще ви кажа, че сме заложили 28 милиона лева за работно облекло, което е двойно увеличение на един служител от 400 на 800 лева. Затова имат ли основание? Исканията на полицаите и пожарникарите пръв ще коментира Роберт Янакиев. Абсолютно сигурно е, че имат пълно основание. Работата им е свързана с това да са навън. Работата им е безкрайно отговорна, безкрайно важна за всички в тази държава и където и да е по света, те имат основания да имат претенции. При нас нивото изобщо е такова, че не само те имат претенции, основателни, ами всички останали би трябвало да имаме основателни претенции. Но те със сигурност имат основания. Сега в
седмиците или по-скоро в дните между първо и второ четене на бюджета чуваме доста анонси за всякакви браншове, които поставят, така да кажем, на вниманието на новите управляващи желанията за повишаване на средствата за тяхната работа. Дали за заплати, дали за техническо и материално осигуряване. Въпросът е, например, дали ще се преборят родната полиция и пожарна. Е, при тях е по-възможно да се преборят, защото много хубаво излизат, много са и бързо блокират възлови места и така. За полицията, говоря. За полицията, да. Да, то всъщност това е работата и от едната, и от другата страна. Да. Спомняме си как... Кой ще ги пази обаче, да. Те като правят тази демонстрация? Това ми е много чудно. Нали, защото те пазеха Луков марш, оная вечер минаваха и те ги пазеха. И си попитах, те като правят демонстрация, кой ги пази или се пазят сами, не знам. Да, ние си спомняме също така, че те толкова добре ни пазиха, че пребиха страшно много хора само преди година и половина. Именно. И то по брутален начин, включително наши колеги и мои приятели. Много е деликатна тази тема. Но ако си спомняш, само след тези събития от площадите, полицията отново излезе на протест. Да. Да. Те работиха тогава много извънредно. Изключително деликатна е тази тема, защото е ясно, че това, което каза Робърт, е така. Това са хора, върху които тежи огромна отговорност. Гледайки чудесни сериали, като да кажем Пожарникарите от Чикаго по Нова телевизия, виждаш каква отговорност съществува там, как хората са готови да отидат, да стартират и да спасят човешки живот, дори рискувайки своя. Но там не виждаш някой да мрънка за пари. Единственото нещо, което стои в мен, въпреки че съм ужасен враг на теориите на конспирациите, е дали сега, в връзка с това, което си говорихме с Мила преди малко, това не е една верига от малко по-различен начин организирани протести, злоупотреба с това, че наистина парите в МВР за тези специални длъжности са изостанали с 20%, да ги нахъсат, за да излязат и те да компрометират това неопитно ново правителство, което започва да ръководи България сега, ще му бъде изключително трудно. Това е единственото нещо, което стои в задната част на съзнанието ми и ми казва, може би трябва да подмислиш, поискаш някакъв подтекст да потърсиш в това нещо. Иначе е ясно, особено когато става дума за оборудването на пожарникари. То е срамота, наистина е срамота. Ясно е, че има нужда от това, но трябва в крайна сметка да има приоритети. И тия всичките неща сега започват лека по лека да изтикват основните приоритети, за които ние говорим толкова и се опитваме да си дигаме гласа, като съдебната реформа, ситуацията с главния прокурор Иван Гешев и не на последно място, защото предполагам никъде не си чул в последните два месеца някой да говори за медиите и за това 111-то място. Те потънаха, този проблем потъна. Аз смятам, че съм жертва точно на този проблем в България, на политически решаване на моето бъдеще. И заради това смятам, че трябва много внимателно да се погледне към тия протести, да им се обърне внимание, ако може наистина да се помогне по всички възможни начини на тези хора да се чувстват добре, но и те да могат съзнателно, на фона на първата ни тема, да взимат решения, да не бъдат злоупотребявани по някакъв начин синдикално, за да разклатят и без това не е толкова стабилната ни държава. Много е важно, освен всички тези неща, които ти каза, на които е абсолютно задължително да се обърне внимание, да се вземат предвид, да се замислим дали това е причината за тези протести или факта, че тези хора най-накрая са си казали, окей, това общество се събуди, може би най-накрая има някой, който ще чуе това, за което ние говорим от години. Защото когато ти работиш под условия на стрес и под условия на феодализъм, е много лесно да приемеш за даденост това, че ти работиш за шефа си, а не за хората. А в България в страшно много сфери това е така. И аз съм сигурна, че и Робърт ще се съгласи с мен доста често и в културния сектор го има този проблем. Много често се задоволяват изискванията не на публиката, а на отчитане на едни приходи чрез продаване на билети и много други. Но тъй като културата на фона на един толкова сериозен и драматичен проблем, като структурите, които гарантират нашата сигурност, както от престъпления, така и от бедствия, аз смятам, че да, тези протести са напълно основателни, но тези протести трябваше да се случат много, много отдавна. Те се случваха, не е нещо... И някои обърнали внимание на тях? Да, имаше моменти, в които им обръщаха внимание. Там, в тези среди, аз познавам много достойни хора. Със сигурност. Много достойни хора, които със сигурност
никой не би могъл да подтикне и да инициира и те да не искат и просто да правят демонстрации. Абсолютно съм сигурен, да, че там е пълно с много достойни хора. Но че трябва да обърнат внимание на нашата сигурност, продължават да влизат по домовете ни и да е страшно. Просто кражбите продължават. Липсвани... Всичко това продължава. Липсвани... Ние нямаме респект към тези хора. Това също е много голям точно проблем. Това да кажа, ние някакси през годините изгубихме уважение, загубихме уважение и доверие. Точно. Ако сме сега имали това, такова. Трябва да имаме един обратен процес по някакъв начин да разберем колко е важна тази работа и че това е хубаво да изградим някакви добри отношения, да уважаваме тези хора, както и те да ни уважават нас, точно, за да така може да се стигне до ситуацията, като в Лондон полицаите да ходят невъоръжени, нали? Да, това е така. Каза за компромисите в сферата на сценичните изкуства. Да, сигурно на някои му се налагат, но както тази моя отвратително любима фраза «Всеки си преценя», дето стана хит и стана дума на годината, просто мога да се гръмна, неправилен израз, стана дума на... Ето, само това липсваше, е стана. Искам да кажа, ние в нашия театър никога не си позволихме за сметка на нивото да направим. Да, разбира се, има много гледни точки, от които може да се анализира този проблем. Аз го дадох като съвсем дистанциран пример от това, което разглеждаме в момента, защото това са две коренно различни сфери, докато едното наистина съхранява човека, другото съхранява неговия дух, което не е по-маловажно, но нека на първо място да оцелеем като човешки същества. Просто си спомням един протест на културни дейци по време на един много сериозен скандал с хора Йоанко Козел, когато се подхвърли репликата «Хвърлете им едни пари да спрат да пискат». И твърде много се притеснявам, че през годините, когато са надигали глас и полицаите, и пожарникарите, може би с някакви проценти, увеличение, точно по този начин се е спасявала ситуацията. Но проблема трябва да бъде разрешен по много по-драстичен начин, с много по-визионерско мислене в бъдеще. Да. Тук мога да допълня, че от Българската академия на науките съвсем наскоро извисиха глас. Института по метеорология и хидрология. Да, но струва ми се наистина... Но аз вярвам, че тези протести не са насочени към актуалната ситуация, а по-скоро са обърнати към актуалните управляващи с надеждата, че най-накрая някой ще ги чуе. Добре. Предлагам да спрем до тук. Ще имаме време до края на седмицата, вероятно да продължим подобни коментари, но все пак трябва да поговорим малко за вино и любов след рекламите. Вие сте с Пресечна точка в деня на любовта и на виното гледате и слушате предаването с новите ни седмични коментатори. Оперната певица Мила Михова, журналистът Камен Алипиев и актьорът Роберт Янакиев. Венеция не случайно се смята за един от най-романтичните градове. Всяка година там отиват стотици влюбени двойки от целия свят. Там пък официално беше открит карнавалния сезон с парад на лодки. А у нас лозарите празнуват виното. Маскираните участници преминаха през каналите под бурните аплодисменти на зрителите, които наблюдаваха от мостовете и от брега. Около 50 000 души са пристигнали в лагуната, за да гледат събитието, съобщиха градските власти. Заради COVID-ограниченията в цветната флотилия обаче не бяха разрешени частни лодки. Най-големият карнавал в града ще продължи до 1 март и отбелязва бавното завръщане към нормалния живот след пандемията. Край новозагорското село Еленово днес спазиха традицията по зарязване на лозовите масиви. Винопроизводителите се гордеят, че българското вино става все по-търсено и все по-популярно. Любовта няма почивни дни, но и по време на пандемията. Продължихме да се обичаме и през социалните мрежи, който успя и наживо, през приложенията за видеовръзка. Но отчуждихме ли се или дистанцията ни сближи повече? Първа по темата ще коментира Мила Михо. Много хубава тема ми избрахте. На първо място искам да кажа, че съм много щастлива, че карнавала в Венеция отново се завръща, след като през 2020 година заради пандемията изобщо не се състоя. Миналата година се състоя, но с ограничения. И лека по лека се връщаме към традициите такива, каквито бяха. И искрено се надявам любовта да не прави изключение от това.
Аз съм имала гаджета от дистанция и по FaceTime и Zoom, преди да стане модерно. Искам да кажа, че не е невъзможно. Да, трудно. Иска се по-добро менажиране на личното време и повече инвестиция на време, на комуникация и най-вече правилно комуникиране на чувствата и на намеренията, защото от дистанция е много лесно да приемаш някой сигнал сбъркано. Но след като преживяхме любов по време на холера през последните 2 години, искрено се надявам да не ни се наложи да преживеем любов по време на война. Да. Вероятно ще имаме поводи да коментираме. Много ми се иска на мен да нямаме любов по време на война. Без любовта не става. Тя е нещо, което те кара да летиш, да се движиш напред, да се развиваш, да отговаряш с другите хора около себе си, най-вече за любимия си. Пандемията ни отчужди по някакъв начин и това беше страхотен тест за доста връзки. Защото има статистика, за която Мила ми спомена преди малко, която показва, че разводите се увеличават. Но това е, от една страна е здравословно, защото една токсична връзка понякога е много по-вредна, отколкото това да бъдеш сам, поне за малко. Що се отнася до виното, аз предпочитам да празнувам и 1 и 14 февруари двата варианта на Трифон Зарезан. Благодарение... Всеки ден. Да, благодарение на това, че, както се каза и в материала от Еленово, едно от най-хубавите места за вино в България, българската винена индустрия се развива великолепно. Има страхотни, ентусиазирани, млади и не чак толкова млади хора, които работят в нея. Заслужават страшна подкрепа и аз го правя с най-голямо удоволствие, защото голямата част от тях са ми приятели и знам колко много усилия влагат в това. И това е един страхотен пазар, който трябва да бъде разработен наш, и затова трябва също държавна подкрепа, защото те са поставени при много лоши условия. Но в крайна сметка, понеже това трябва да са последните думи, които казвам, обичайте се просто. Добре, Робърт. Ами, бяхме толкова забързани и изведнъж тая ситуация ни стопира. Останахме си вкъщи. За мен и за моето семейство това беше добре. Видяхме се, бяхме заедно. Продължаваме да сме заедно. Преди това бяхме като че ли разсеяни, много забързани, а сега децата вкъщи, чух близките си, брат ми, снаха ми, племеницата ми, майка ми, баща ми. Ограничиха се личните ни срещи, родителите ми много страдат, но мисля, че ако разводите са се увеличили, то пък и приръста май е дръпнал в тая посока. Това би трябвало добра. Да е добре, това е защото добра, хората си останаха вкъщи и направиха бебета, което е страхотно. Да, ако е... Да, наистина е истински тест, защото, както казвате и вие, хората като че ли се бяха раздалечили в най-различни посоки и ангажименти. Абсолютно. А сега, когато трябва да си истински физически с някой, това си е тест. Да. Това е много сериозен тест, със сигурност, защото... Ти трябвало си плувала в собствени води по време на всичките зумове и не знам си какво, които... Вижте, аз правих прослушване с оперни театри по Zoom. Мисля, че нищо не може да ме бутне след този опит. Но така, ако можем да сложим така точка на тази тема, на 14 февруари, Свети Валентин, винаги е по-добре да зарежеш лозето, отколкото да зарежеш гаджето. Ако ти се налага да зарежеш гаджето, избери друг ден, защото днес не е хубаво. Тъпо е. Изчакай поне до утре. Или другия уикенд, не знам. Добре, какво избивате в крайна сметка за днешния ден? И няма нужда да избираме, просто трябва да се радваме на повода, който ни даде. А, аз съм за виното. Да. Трябва да се радваме на всеки ден. Независимо дали е празник или не. Добре. Айде, Мила, сега ти с финални думи. Аз с финални думи. Ето, това е твоята камера, да. Аз си изразходих финалните думи, сега ще трябва да импровизирам. В този много хубав понеделник, в който се събрахме, за да бъдем заедно цяла седмица и да се радваме на мненията си, дори когато те са различни. Използвам да ви поздравя с многото празници днес, начало на нова седмица, Свети Валентин, Трифон Зарезан. Какво по-хубаво от това да си останете вкъщи? Дори по време на пандемия. Перфектен тайминг, както се чува от нашия сигнал. Така започнахме тази седмица. Не пропускайте пресечна точка и утре, веднага след новините в 16.